Pizza und aller Soja. Bonjour, Michael. Gibt der Sözka. Sözka? Ja. Седници няколко дена се заребих по една мелодика, пак от детския фолклор. Това е цъфнало бяло по киче ли беше. Аз по текстовете не съм много мелодиките запомнил. Цъфнало бяло по киче, цъфнало бяло по киче. Значи това е доста простичка и пак не е проста песен. Въпросът откъде се започва? Значи по мажора, натурален мажор. Това е ре мажор. Значи от втората степен е дорийски минор. Втората степен на мажора. И започва така. От втората степен ми до ла. Това е първата част. Втората част е... Значи втората част започва от фригийския минор. Значи фригийския от в ре мажор, трета степен на ре мажор, започва от фа диез. И слиза до ре. Демеко казва, че това е тониката на гамата. Всъщност това е тониката, на която започва и която завършва цялата мелодика. Една след друга върват гамите, но се връщаме в началния тон. Да чуете тази песничка, се намерите в YouTube. Там има и отсвира на песен. Тази свира е само мелодийки. Като мелодиката на самата песничка, където върви с подтекста. А в този
отсвира инструменталния, друго нещо. Всеки си слага негови варианти там. Но това е по край тази мелодика. Примерно варненското хоро, дето е като кючек, широка девятка, е от песента на Калинка Вълчева, Калино Малино. Това ми го каза моя учител по кавал Данчо Радулов. Калинка Вълчева, Калино Малино или варненско хоро. Има и още два вида варненски хора. Едното го свири Ангел Димитров. Другото е... Не мога да ви кажа кой го свири, но има... Оказва се, че има три вида варненски хора. Естествено, тук има гагалузци, много гагалузки кючек. Доброжата. Странджа. Свири със следната пръстовка. Ще проверя, ще ви кажа коя гама. Мисля, че миксолидийският е. Трябва да се провери на телефончето. Модулацията, смяната на гамите, това доста цвят придава. Да еба вашата майка циганска да еба. Ей, потки майни! Се изплюш на майка си на гроба да еба твоята майка циганска. Така кълнеш бавни. Това съм ви потката майни. Аз му свира лалели си зюмбюли, стой плюй да еба твоята майка циганска да еба. Е, муршо. Ние, българите сме проклети хора. Защото нещата, които на мен ми липсват, не са на мен. Много възприема спокойно. Еба, вашата майка циганска да е. Ето къде е смяната.
Без която притежава. Така.